Здравейте и в нашата втора част за дискусията за NIS2. Мими и Павка, радвам се, че сме заедно с вас, където ще си поговорим за така да се каже, за NIS, инициативата на Европейския съюз, чиято цел е да направи трансграничната търговия по-лесна за компаниите, стандартизирайки, така да се каже, Information Security през целия блок, в целия съюз. Ние в предната дискусия с Ели, която имахме, да си поговорихме за бизнес частта и сега стана въпрос, нали, на края на тази дискусия, какво правим от тук нататък. Тоест, какво трябва да подходят компаниите, как трябва да подходят от сега нататък, нали, ако искат те да са, така да се каже, съвместими с този стандарт. И като една логична, може би, крачка в това нещо е, а именно къде се намират те. Тоест, трябва да има, може би, нещо като одит, който реално погледнато да каже какво е текущото състояние на компанията. Да, съгласна съм с тебе. Аз ще започна така. Предполагам, че ви е направил впечатление, вие сте с голям опит в сферата, че всеки път, като излезе един нов регламент, директива, наредба, ако щеш, преди години това се случи с GDPR, съседни изток на локална почва и особено когато покрай този нов регламент, в случая директива, започне да се шуми много, започне да се обръща внимание на това на какви проверки ще подлежим, какви са отговорностите, които носим. Много се акцентира върху глобите, които ще бъдат налагани. И в този момент компаниите и организациите, които така попадат под изискването на въпросната директива, някак си се хвърлят с главата напред да търсят спасение, ако щеш. И тук се появяват и спасителите, които така предлагат решение на проблема, било то с един продукт, и това сме го виждали, било то с така редица, с комплект от услуги. Идва въпроса обаче, откъде да знаем какво трябва да направим, какво трябва да си купим. Защото в годините така ми прави впечатление, че организациите, големите особено, но вече и по-малките, осъзнават необходимостта от защита. И те така или иначе вече са предприели някакви мерки. Така че в този случай, за да се избегне така едни хаотични действия, купуване на различни продукти, за мен лично правилната стъпка е да се направи една оценка на текущото състояние на компанията, а именно одит. Който всъщност ще цели да установи дали конкретната компания отговаря на нормативните изисквания, а до каква степен отговаря на тях и какво трябва да се направи, за да се приведе в съответствие. Всъщност одита представлява един, ако мога да го нарека, детайлен анализ на база на изискванията на NIS2, за да се дефинира така доколко те са приложими в контекста на конкретната компания, каква част от тях тя вече е изпълнила или каква част е изпълнила и в кои насоки се изисква да се направят подобрения и промени. Одита всъщност така ще даде възможност да се установят уязвимости, слабости в средата, за да могат да се предприемат коригиращи действия на време, с цел да се избегнат санкции. Да. Аз го поглеждам и така, че обикновено няма два еднакви бизнеса. Като погледнем една бизнес среда, обикновено всеки един бизнес е в някакво различно ниво на матуритет, различно ниво на развитие, било то и от IT гледна точка, било то от процесна гледна точка, било то от всякакъв такъв тип. И нали, такъв тип решение, който е one size fits all, нали, където малко, може би не са много точно, много ефективни и ефикасни, така да се каже. Да, ще направи един налог. Представи си, че отидеш в една фирма да ти прави банята, новата баня, която ще ти направи, и те ти казват готово. Имаме плочките за тебе, имаме мивката, имаме душа, готов си. Ти на тия хора ще им се довериш ли? Никой не е дошъл да ти види размера на банята, те пита докъде
вече имаш нещо, може би купено, което искаш да преизползваш, нали? Това няма да си го позволиш в лично естество за нещо толкова просто като една баня. Не бива да си го позволяваме за бизнесите ни, със сигурност. Да. И интересното е, че при НИС, може би аз виждам и факта, че това позволява, дава възможност, дава един такъв един катализатор на компаниите да преразглеждат своята information security в контекста на съюзната такава. Тоест да направят нещо, да използвайки този един вид compliance или framework подход, да хванат и да повишат своето ниво, а реално и ефективно и ефикасно, а не просто за да направим един чекмарк. Но като говорим за одит специално нали, за НИС, аз си представям, че по-скоро има две части на този одит. Нали, едната по-скоро административна и процесна, а другата техническа по-скоро. Точно така. За да сведат риска, що се отнася до информационна сигурност, до приемливи нива, организациите трябва да приложат различен тип технически, организационни, оперативни мерки. Освен така стандартните IT контроли, като защита на периметъра, архивиране, аутентикация, трябва сами организациите трябва да си съставят политики и процедури, свързани с информационната сигурност. НИС-2, например, изключително много акцентира върху това организациите да имат стриктни политики за управление на риска. За това как измерваме мерките, които сме предприели за управление на риска. Трябва да имаме политики за това как ние всъщност осигуряваме веригата на доставки. Как обработваме, как отговаряме на инциденти, как комуникираме с контролните органи, политика за непрекъсваемост на бизнеса, какви действия предприемаме, какви са плановете за това. Това, което изключително прави впечатление е, че се акцентира върху мерките, които организациите предприемат за повишаване на киберхигиената, за обучението на служителите. Включително синьор мениджмънта трябва да изкара обучения по киберсигурност и да се погрижи и неговите служители да минат такива. И това не трябва да бъде еднократен акт в никакъв случай. Това трябва да бъде процес. Тоест, искаше да ме попиташ нещо, може би, но одитът, аз може би започнах малко по-отдалече, но одитът на практика представлява едно сравнение между изискванията на дадена директива, защото всеки одит се прави по някакви изисквания. Било то на стандарт 27001, в случая, нали, говорим за НИС-2, той прави сравнение между изискванията и действителната ситуация в компанията. Всички компании имат процеси. Няма компания, която да няма процеси, по които работи. Одитът на практика представлява една проверка, една обективна проверка на тези процеси, как те са описани и дали отговарят на изискванията на НИС-2. Също така ще се провери доколко ефективно се изпълняват тези процеси и дали следват приложените по-скоро политиките разписаните политики в компанията. Така че да, това е основно в административния одит. Ако мога да го обобщя, на практика той дава една много добра обратна връзка за ефективното прилагане на правилата. Даже аз бих казал, че до някаква степен, нали, дава възможност и на бизнес лидерите да погледнат как функционира техния бизнес. Нали, защото понякога, нали, особено ако имаме един бизнес, който расте много експанзивно, нали, може да има някакви пропуски, нали, в процесите, в правилата, в начина на работа, нали, което до някаква степен едно такова упражнение така е да си свееш часовника спрямо стандартите и без практика, който е навсякъде в цял свят. А като говорим за технически одит, там е по-интересно, може би. Също. Интересно е то винаги, когато има наместени технологии, на нас технологичните хора ни е интересно. В технологичния одит се опитваме да разбереме дигиталната експозиция на една организация, така да го кажем.
какви са потенциалните рискове, на които тя е подложена, в зависимост от това как прави бизнес. Има голяма разлика между това дали сме компания, която търгува примерно онлайн, има онлайн магазини, или сме компания, която няма онлайн ресурси. Тоест тия неща ние ги взимаме в предвид при правенето на проверките и анализа. Плюс вкарваме определен тип проверки за добри практики. Има технологии, които знаеме, че спомагат огромна част от регулациите, адресиращи информационна сигурност. И част от одита, който правим в технологичната част, е да провериме тези технологии съществуват ли, използват ли се ефективно, могат ли да бъдат използвани ефективно. Създаваме отново една картинка, такава, за която Мими говореше, но не толкова от процесна и документална гледна точка, а от технологична. Как изглеждат дигиталните системи на компанията, как са защитени и можем ли с нещо да допринесеме, така че в крайна сметка двете неща да се допълнят. Мен много ми харесва това допълване на двата свята, защото аз най-много го виждам в работата с човешкия фактор. И точно това обучение, този awareness, защото реално погледнато, колкото и системи за сигурност да слагаме навсякъде, винаги човешкия фактор е най-голямата причина за някакъв инцидент. Тоест ние няма как да избегнем човешкия фактор, независимо колко пари се влагат. И точно това обединяване на процеси, които ти осигуряват стандартния начин на обработка, плюс това обучение, това покачване на нивото на образование на хората, е нещо наистина добре. Да. Като цяло, това са две страни на една монета, които де-факто се допълват. Тоест, поглеждайки нещата според вас, аз виждам много синергия в това те да се правят едновременно. Така да се каже, като влезе, как да го кажа, като решиш да се довериш на някой да ти направи нещата, да ги направи кохерентно, цялостно, заради тази зависимост, която има между двете. Защото едното без другото някак може би няма да е точно. Аз ще кажа от технологична гледна точка. Технология без разбиране за какво ще я ползваме и как се ползва е просто инструмент, който ние не използваме ефективно. Защото технологиите сами по себе си не решават проблеми. Хората решават проблеми, използвайки технологиите. И за съжаление виждаме твърде много случаи, в които компаниите биват насърчени да инвестират в технология, без да имат ясна представа как точно да използват ефективно и не се постигат целите. Аз лично съм виждал доста ситуации, в които технологиите не се използват изобщо, камо ли ефективно. И ние това се опитваме да избегнем, според мен. Това е едно от нещата, които според мен е много ключово за подхода, който предлагаме, че той не фокусира върху технология или върху един тон документи, а се опитва да намери правилния баланс, така че без да затруднява бизнеса, да го разбере и да го последва и да го защити в неговият си начин на работа. Аз така мисля, че това е правилният подход. Тоест да бъдем ефективни, ефикасни, да бъдем по-скоро фокусирани върху реални за съжаление, като съм в IT ми идва чуждици, реални бенефити за бизнеса, реални ползи за бизнеса, отколкото просто да сложим някакви чекбоксове там. Да, като технологична компания човек би си помислил, че имаме за цел да препоръчаме още технологии. Този наш подход мисля, че доказва, че ние имаме за цел по-скоро да помогнем на нашите клиенти и партньори максимално ефективно да използват технологиите, където ги имат. Ако имат нужда от нещо допълнително, ние винаги сме на среща. Супер, радвам се, че имах възможността да си поговорим заедно с вас за НИС. И ние благодарим. Най-вероятно в бъдеще ще си говорим и за други теми. Супер. И надявам се да сме били полезни и за вас. Дано.